Ето я пицата ми. Това е пицата с много продукти. Това е пицата с много продукти. Както, пак да повторя, каза един, това не е пица. Точно така. В никакъв случай това не може да е пица. Нормална. Тя е ненормална. Е така и се разтегли кашкавала и плънката е ете толкова. Толкова е плънката на моята пица. Който иска си я направи да ви е сладко. Във всяка пицария, като съм поръчал така, всички викат, ама не е така и като ядат викат, леле, бати пица. Продуктите в изобилие правят вкусната пица. Айде хубав ден, а не на хубавите хора. Ето така изглежда една моя пица. Аз обичам пиците да изглеждат така, да бъда извинен от критици, които никога не са яли явно хубава храна. Един написа е това, ако е пица, не е пица. Това е пица на пиперон, да. Не е само хлеб с малко кашкавала и домати. Пълна! Аз на хлеб и картофи съм се одял като дете, казваше един приятел. Така изглежда моята пица. С най-истинските и чисти продукти, колкото и да не се вярва на много хора. Че има истински кремвирши, има истински дебърцини, петрохани, пушени меса без никаква химия. Истински казвам на тези, които са от фирма Попов в Пловдив. Нито му правя реклама, нито познавам човека, нито изкарвам пари. Само казвам, че по-добър месар в България от него няма и няма да има за момента. Обиколил съм и цялата. Да се обиждат колкото искат. Така изглежда една много хубава пица. Да няма место да се вижда тестото. Отгоре кашкавал. Ето я вече с кашкавала отгоре. Остава само да я изпеча.